Сега, пред мене тук-що минава явно кортеж на някакъв с джип туарек, като той дето уби човека в Аксаково. Не знам дали от тук, ако увеличите, дали ще се види с сирена е. Не знам кого охраняват. Тук-що минахме на кръстовището на булевард Република с Цар Освободител и човека взе, направи ляв завой от лента за направо, извади палка и я подаде от лявата страна да сигнализира на това, който прави ляв, че ще му отнеме предимството. Кого возите ви, бе, мама ви, стара? Кого возите ви, бе? Значи там какво беше карало с джипа? С колко? С 160? И искат да изкарат, че той е дето загина, че той нещо му е отнел предимство. Така ли? Чакайте сега да видим дали ще спрат тук на светофара. Май, на червено ли минаха? Чакай да видим. Ето ги сега в лявата лента са. Ето ги. Чакайте сега ще мина покрай тях. Сега от лява лента някакъв джип Тойота е. ЕСА 8355 МХ. По средата има някакъв друг копелдак. Единия си е извадил телефона и снима. Шофьора ли е отпред? Извадил си е телефона и снима напред. Какви сте ви, бе, от НСО? Какви сте ви, бе? Какви сте ви, бе? Каква заплаха има за нашите депутати, бе? За нашите буклуци, бе? Викат на рали карати, бе? Пусти буркана, извади палката и мога миниш откъде си искаш. Ние да сме във война тук нещо. Имаме война, да, ама по пътищата и част от ние се случва заради вас. Вие избивате хората, бе? Каква заплаха за живота, какво чудо? Като 99% от политиците не са корумпирани. При тях заплахи... имаше атентат само срещу Андрей Луканов на времето. Срещу друг политик не знам. Каквото и чудо не знам. Ко става, бе? Те са корумпирани и всичко си разменят срещу пари и обществени поръчки. Какво има да ми се охраняват тия хора? Кого охранявате сега във Варна? Аз после ще видя, сигурно ще тръбят по медиите кой е пристигнал. Бах ти и кавалите!